Зумба е най-новият хит в света на фитнеса. Зумба е латино денс аеробика, комбинация от танци и кардиотренировка, която се различава с това, че докато тренирате се забавлявате или иначе казано купонясвате. Такъв клуб има и в Ямболския младежки дом. Участниците в него са страшно ентусиазирани и очакват с нетърпение часовете в залата. Всеки е добре дошъл в залата, който иска да спортува, който иска да се отпусне малко след натоварения ден, който иска да отслабне, който иска да стегне своя фигура или да направи мускули. Под звуците на автентични латиноритми като меренге, салса, кумбия, регетон, участниците едновременно танцуват и губят излишни килограми. Съществува статистика, която показва, че за 10 тренировки се изразходват толкова калории, колкото бихте изразходили за 3 пъти повече посещения в фитнес залите, при това в съчетание с купони и страхотна музика. Нещо, което най-много ме грабва в този спорт, че в рамките на 1 час аз не мисля за абсолютно нищо друго, освен за това, което правя. Страхотен отдушник на напрежението. Създателят на Зумба е инструкторът по аеробика Алберто Бето Перес. Той решава да съчетае полезното с приятното и вкарва в часовете си оригинална латино музика и основните стъпки, характерни за тази музика, което превръща класическата аеробна тренировка и в час по танци, в който човек без да обръща внимание едновременно се научава да танцува и влиза във форма. Стъпките са лесни и запомнящи се, което не затормозява трениращите и същевременно са достатъчно интензивни и натоварващи, за да загрее цялото тяло и всички мускулни групи.